За какво мечтаеш? Какво искаш да се случи в живота? Вече всичко ми се е случило, брат. Няма нещо, което да не ми се е случило. Мечтаеш ли за политическа кариера? Не, бати, абсурд. И милиони да ми дадат, бягам надалеч. Сериозно, тоест ако някой ти даде 2 милиона и каже, искам да бъдеш водач на листа в Бургас, Каква листа в Бургас? Тей гере, спокойно си върва с Джако. Никой не може да ми каже нищо, бате, слънчака съм си. Каква листа, какви премиерски работи, какви филми, какви петли е. Продължаваме напред. беше ли през тия 10 години някъде другаде? Холандия, Англия? Да, виж как знаеш. Виж как знаеш. Къде? В Англия, нали? В Англия, Холандия, аз обикалям, обикалям зимата, защото не се седи в Сливен, там много изгостинен град нашия. Значи ти идваш тук в Слънчев бряг само за сезона и после ходиш ли? За сезона, да, след това си отивам на витринките в Холандийка, обикалям се Лондончето, Биг Бенчето, само на хубави места ходя. Какво правиш там? Какво работиш? Всичко за пари се прави, момче, в чужбина. Защо си в България? Не мислиш ли да бягаш в чужбина?